Здравейте на всички! Днес ще си поговорим за плюсовете на тренировките цяло тяло, а и тяхните предимства. И без да губим повече време, да преминаваме към първото предимство. И то е, че тренировките цяло тяло могат да бъдат изпълнявани буквално от всеки. От начинаещи, от напреднали, от хора, които нямат работа, от хора, които са семейни или нямат време. Нека да кажем как биха били полезни тренировките в всеки един от тези случаи, започвайки от начинаещите. При начинаещите биха помогнали последния начин да дадат някакси една добра обща култура, ако щете даже, на трениране, понеже повечето от мъжете тренират основно горна част и неглижират долна част, а пък при жените обратното и някакси това като тренираме цяло тяло ще се балансира, а и второ, че ще изглеждаме по-симетрично, няма да изглеждаме като някой триъгълник, пропорционално. Плюс това тренировките са прости, те са могат да бъдат, една тренировка може да бъде изпълнявана 3 пъти седмично, без да се мислят допълнителни упражнения, колко мускулни групи, колко серии, всичко може да бъде фиксирано, разбира се, разделено поравно в 3 дни и е супер лесно за изпълнение. Втората група от хора, на които биха били полезни тези тренировки, са хората, които са семейни или които нямат толкова много време да прекарат в залата. Тези хора биха се вписали доста добре в тези тренировки, защото тренировките варират от 40 минути до час и 20. Разбира се, спрямо зависи условия като колко почиват, колко серии имат, какви мускулни групи тренират, по-скоро колко мускулни групи тренират и така. Могат да се постигнат доста добри резултати с тренировки цяло тяло, дори два пъти седмично могат да се постигнат супер резултати, така че бих казал, че биха били доста полезни за всеки дори. При напредналите бих искал да кажа, повечето напреднали обикновено тренират един или максимум 2 пъти мускулна група седмично. Това не е лошо в никакъв случай, но тези тренировки цяло тяло някакси ще им дадат повече сила, повторения и почивка, което това са 3 потенциални фактора, които ще изградят повече мускул. Как на въпроса може би питате как ще стане това? И ще ви отговоря последния начин. Нека да си представим тренировка, където тренираме мускулна група веднъж седмично. Там сериите са сблъскани всичките в един ден и това е. Колкото до цяло тяло, хикс броя серии са разделени в дните, така че ние ще може да дигнем по този начин, като са разделени в дните, ще може да дигнем повече килограми, както споменах, повече повторения ще направим и сме по-отпочинали, защото са разделени в дните и имаме почивен ден между всяка тренировка. Това е причината, по която могат да бъдат доста полезни тренировките цяло тяло за напреднали. Също така бих казал, че е важно да спомена, може би, границите за серии. От 6 до 20 серии на мускулна група в седмицата е предостатъчно. Като отворя една скоба и е важно тези серии да са разделени в 2 или повече дни, който при цялото тяло се покрива това, което е супер. Така, следващото нещо за възстановяването бих искал да кажа, както споменах, има ден между всяка тренировка. Това е доста добре, поради проста причина, че ще може да се възстановим и не трябва да ходим всеки ден. Защото правим по-малко серии, разбира се, но повече обем. И искам да вметна нещо, че дори ако се чувстваме уморени, ако мислим, че един мускул не е възстановен, или дори ако имаме мускулна треска, това не е добра идея да отиваме да тренираме. Ние искаме да тренираме, когато мускула е
почти напълно възстановен, дори напълно възстановен, така вероятността за контузиите ще е доста по-малка. И това ако означава, че трябва да вземете повече от един ден почивка между тренировките, може преспокойно да го направите с цялото тяло. Надявам се, съм ви дал достатъчно причини, заради които може да се замислите да пробвате и вие тренировки цяло тяло. С това казано, искам също да подчертая, че според мен няма перфектна тренировка, няма перфектно упражнение, няма перфектни серии и няма перфектни повторения. Аз вярвам и знам, че от науката имаме поставени граници, както ви споменах с сериите, така има и за повторения. Разбира се, всеки от нас е различен и те биха варирали в тези граници, но много рядко биха излезли извън тях. С това казано, може да експериментираме. Това не означава, че най-добрата тренировка е цяло тяло или просплит, или Арнолд сплит, или както искате, която и да е друга тренировка, push-pull legs. Аз вярвам, че най-добрата тренировка е тази, която ние може да изпълняваме безопасно, да я правим с удоволствие и да я правим в най-дълъг период от време. Това според мен би било най-добрата тренировка. Аз ще продължавам да експериментирам с цяло тяло, във времето ще се опитам да вкарам някои неща, да изкарам повторения или да заменя серии, да добавя серии, така че ще ви държа в течение и дори мога да направя клип. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако имате някакви въпроси, коментирайте и се абонирайте и ще се видим в следващото.